Исках да снимам влог на едната седмица, която прекарахме в Гърция, но стана много кратко. Добавих и няколко кадри от рождения ден на мама, който тя прекара в София с приятелите, но ето влог за 3 минути. Първите кадри бяха от пристигането ни в България. Това вече е събота, това е квартирата, в която останахме за рождения ден на мама. И ето я тортата. В ресторанта първо ядох ето тази салата Цезар с сьомга, беше много хубава. Поръчах си пилешко филе с някакъв сос сирене. Те не ми го дадоха с соса, бяха малко груби, но няма проблем. Прибрахме се късно, аз бях изморена и следващия кадър, който ще видите, е една Hello Kitty пижама. Снимах я, защото мислех, че е сладка. 4 дни по-късно тръгнахме за морето в 3 през нощта. Ето това беше на границата. Тук вече минахме границата и изгряваше слънцето. Спряхме и в Лидъл и след това се настанихме, бла-бла-бла, и след това обядохме. Това е вече вечерта, когато излязохме в селото. Разходихме се много малко и вечеряхме. Това е 2 август, на следващия ден. Правих снимки на братовчетка ми по залез. Вече се бях облякла и трябваше да влизам във водата, за да я снимам, така че малко се намокрих. И после трябваше да се връщам до квартирата пеша, без обувки, боса по пътя. Това е 2 дни по-късно, 4 август. Качихме се до Партенона по залез и вечеряхме там. Ето я храната и най-важната част – десерта. На следващия ден, 5 август, се запознах с това куче, когато спряхме да си купим пици за обяд преди да отидем на плаж. От едната страна на плажа имаше ето тази река, в която имаше костенурки. Вечерта отидохме да се разходим пак в селото. На следващия ден, 6 август, отидохме на един плаж, който ако преплуваш, доста ако поплуваш, стигаш до едно място, където има пясък. В смисъл трябва да преплуваш дълбокото и стигаш до където е пясъка, което е дъното. И вечерта отидохме на ресторант. Нямам повече кадри, така че влога приключва тук. Беше много кратко видео, но се надявам да ви е харесало.